Така, окей, тук готово, тук готово, тук готово. Добре, отивам да предавам. Госпожо, ето, готов съм. Моля? Толкова бързо? До края на часа има още 20 минути. Така изглежда. Може ли сега да тръгвам? Сега да ти го проверя набързо. Сега ли? Няма ли да го проверите после с всички останали? Нямам друга работа, пък и щом си готов. Знаеш какво? На твое място бих си взела листа и бих седнала да помисля малко повече, защото положението не е добре. Сега откъде да знам какви са ми грешките? Повечето въпроси ги играх на тото. Помисли ли върху грешките? Да, всичко точно. Аз си давам абсолютно същия лист.